Денят, в който сладоледът избяга. В оживеното малко градче Суицил, където на всеки ъгъл имаше магазин за сладолед, един слънчев следобед се случи нещо много странно. Това трябваше да бъде обикновен ден, децата тичаха наоколо, ближеха любимите си сладоледи и всички бяха щастливи. Но изведнъж сладоледът в града започна да се държи малко странно. Всичко започна с Тимми. Тимми беше в Скулпсалот, най-доброто сладоледено заведение в града, поръчвайки си обичайния троен сладолед, шоколад, ягода и ментов чипс. В момента, в който сладоледаджията му подаде фунийката, се случи нещо необичайно. Шоколадовата топка се разклати, ягодовата се разтрепери, а ементовият чипс започна да подскача нагоре-надолу. Преди Тимми дори да успее да оближе сладоледа, той скочи от фунийката му и започна да се търкаля по улицата. «Хей, върни се!» извика Тимми и се втурна след него, но сладоледът вече се движеше с пълна скорост покрай парка. Изведнъж всеки сладолед в града реши, че повече не иска да стои във фуника. Децата тичаха след своите бягащи сладоледи и скоро целият град беше изпълнен с подскачащи, търкалящи се топки. Шоколадовите чипсчета подскачаха като малки зърна, а захарните пръчици се разхвърчаха навсякъде като конфети. Лола, която носеше купа ванилов сладолед с дъгови пръчици, гледаше с изумление, когато нейната топка сладолед се превърна в клатещо се топче и изчезна пред краката й. Моят сладолед току-що направи колело, засмя се тя и се втурна след него, все още държейки лъжицата си. В центъра на града, мистър Фризи, шофьорът на сладоледения камион, гледаше невярващ как неговите сладоледени сандвичи поникнаха малки крачета от вафли и започнаха да маршируват в редица по улицата. «Какво става?» възкликна той. Докато сладоледите вилнееха, на Тимми, Лола и другите деца им хрумна идея. Те ще хванат сладоледите с помощта на най-големите купи и лъжици в града. Така че те взеха огромни купи от пекарната на госпожа Мафин и започнаха да събират бягащите сладоледи. Но колкото и сладоледи да хванеха, още повече изскачаха и изчезваха. Дори пръченките бяха невъзможни за улавяне, летейки във въздуха като малки изкрящи птици. Тъкмо когато децата започнаха да се уморяват, на Тимми му хрумна нова идея. «Ами ако запеем на сладоледите? Може би те просто искат малко забавление». И така Тимми започна да пее най-смешната песен, която можеше да измисли. Многобройни музикални ноти: сладолед, сладолед, върни се тук, обещаваме, че ще те изядем, не се страхувай. Ти си студен и кремообразен, толкова сладък, ще те върнем обратно във фунийките чист и спретнат. Многобройни музикални ноти. За изненада на всички, сладоледите започнаха да се успокояват. Шоколадовите чипсчета се върнаха треперещи обратно във фунийките, а дъговите пръчици се приземиха меко отгоре. Дори сладоледените сандвичи спряха своя ред и скочиха обратно в опаковките си. До края на песента всички избягали сладоледи се бяха върнали в купите, фунийките и ръцете на децата. Всички аплодираха. Това беше най-вълнуващият ден, засмя се Лола, облизвайки сладоледа си. Никога преди не съм тичала след десерта си. От този ден нататък, хората в Суицил започнаха да следят своите сладоледи, за да не им хрумне пак някоя странна идея. И всеки път, когато нечий сладолед се разклащаше или потреперваше, те запяваха глупавата песен на Тимми, за да го държат на място.